Добър вечер, брати и сестри, приятели. Добре сте дошли в молитвен дом. Колко е любезно така да сме в Божието присъствие на Исус Христос. Сега нека приканим нашия Господ Христос с една обща молитва. Нека да наведем глави. Благи Боже, Татко наш небесни, колко сме Ти безкрайно благодарни за това, че в края на святия съботен ден Ти отново ни събираш в Твоето име тук, за среща с Теб. Господи Боже мой, благодаря Ти за това, че Ти имаме. Благодаря Ти за това, което прави за наш грешните хора. Ето, Господи, сега цялата църква стои на поклон пред Теб. Моля Те, Татко, кажи амин на всеки една молитва, която си издига тази вечер. Моля Те да благословиш всяко едно сърце, което прекрачва прага тук в молитвния дом. Моля Ти за онези брати и сестри, приятели на истината, които посещават редовно нашата църква. Нека да вземат правилни и мъдри решения за полза за своето спасение, да Те приемат и да бъдат част от Твоето голямо Божие семейство. Господи Боже мой, моля Те сега, как си говорил с пророците, благослови инструмента си тази вечер. Моля Те, помажи устните му, подреди мислите му и Ти говори чрез него директно. Това, което ще го каже, нека да падне в добра почва, за да даде своя плод. Господи, оставяме си цяло в Твоите ръце. Ти ръководи нашия живот и Ти ни води в Твоите пътеки. Благодаря Ти за това, че чуваш моята молитва. Амин. Нека да седнем. Сега ще чуваме две хорови песни. Живота ми дойде, показа милост. Ти в сърцето ми дойде, показа благост. Ти Исус,
си моя утеха. На теб живота си давам, ти в живота ми дойде, показа милост. Ти в сърцето ми дойде, показа благост. Ти Исус, ти си моя утеха, на теб живота си давам. И всяка моя сълза ти изтри, и всяка моя тъга пролети. С твоите прободени ръце утеши ти моето сърце. Всяка моя сълза ти изтри, и всяка моя тъга заличи. С твоите прободени ръце утеши ти моето сърце. Сърцето си, Исусе, подарявам ти душата си, о Боже. Ти, Исус, ти си моя утеха, на теб живота си давам. Подарявам ти сърце, то си Исусе. Подарявам ти душа, то си, о Боже. Ти Исус, ти си моя утеха, на теб живота си давам. Всяка моя сълза ти изтри, и всяка моя тъга заличи. С твоите прободени ръце утеши ти моето сърце. Всяка моя сълза ти изтри, и всяка моя тъга заличи. С твоите прободени ръце утеши ти моето сърце. Като от продължение от песента ще ви покажа нещо, не знам дали някой ще го познае. Някой ходил ли е там, виждал ли го е това чудо? Не, аз също. Всъщност, намираме се на остров Патмос. Това е църквата, наречена Свети Йоан. Причината е, че тук са дадени виденията на Апокалипсиса, откровението.
Какво се е случило? Времето, император Домициан, 81 до 96 година, в продължение на 15 години, този император затяга икономиката на Римската империя, но е много подозрителен. Изключително много подозрителен. Всеки разговор, опит, пророчество, което в една или друга степен посяга на трона, е подложено на санкции. Плашейки се от юдейската религия, която отрича поклонението пред божествата на Рим, респективно и пред самия император, той издава специални декрети срещу юдеизма. Римляните не правят разлика между юдеизма и християнството. За тях християните са някакво разклонение на юдеизма. Започват гонения. Тези гонения, жертва става и апостол Йоан. Последният жив апостол. Йоан. Най-лесно е да бъде екзекутиран. Някакъв възрастен старец от Палестина. Но той не е екзекутиран. Пратен е на остров Патмос. А по това време островът е силна за Римската империя, много значима зона. Тук, виждате къде е Патмос, тук са разположени погранични фортове. Тъй като римляните са много добри стратези и не биха искали да има стълкновения и промени. Аз нямам музика на този етап, не се притеснявай. И по тази причина, тук нещата са силно военизирани. Какво прави този старец в една военна база? Днеска, кои биват пратени във военни бази? Кои престъпници? Не гледате ли телевизия? Не слушате ли? Не, не. Много известни престъпници, които могат да избягат или ще им помогнат да сторят това. Гуантанамо, американската база, всъщност се превърна в затвор на белязани терористи. Както сега, така и в миналото, военните бази понякога са ползвани за много важни затвори. И аз питам, каква е била тази чест, оказана на Йоан, на един старец, че Рим специално да го праща в военна база? Единственото обяснение, което имаме, идва от преданията, не от свещеното писание. Защото от събитията се развиват в време, когато нищо не се пише като новозаветен текст. Единственото, което идва, е, че най-напред Йоан е трябвало да бъде отровен. Дали му отрова, той не починал. Разнесъл се лош слух. Тогава за наказание, за възмездие, за назидание, той е хвърлен в някакви врящи масла, но по чудо оцелява. И понеже това се превръща в истинска проповед за християните, затова император е решил да го скрие от техните очи и го е пратил в база, която го изолира от околният свят. Точно там обаче Йоан получава откровението. Мястото, където се предполага, че той е наблюдавал морето, с поглед искал да прехвърли неговата шир, е една пещера, която вие виждате. И тази пещера сега се посещава, така направена като нещо свято. За да виждате по-добре, бих ви препоръчал малко да се изместиш, за да няма сянка и да се изгасят лампите пред мен. Аз нямам нужда от светлина, ако може. То е за вас, аз нямам претенции.
Именно тук е дадено и мястото, където се предполага, че е писал. Точно тук са започнали стиховете. В Господния ден бях в изстъпление на духа и чух зад себе си силен глас като тръба, който казваше: това, което виждаш, напиши на книга. И първото нещо, което записва Йоан, е: ето идва с облаците и ще го види всяко око, и онези, които го прободоха, и всички земни племена ще заридаят заради него. Централната тема на Новия Завет и на Откровението, важната тема е неговото завръщане. И понеже Йоан е изолиран, той е, бих казал, изпаднал и в отчаяние. Лоши новини стигат до него за църквите, как се развиват. Християните са гонени. Той единствен е останал от апостолите и живява последните си дни. Бог го посещава, за да му вдъхне надежда, и първото, което му дава, е да види завръщането на Исус Христос, второто пришествие. Това като ехо преминава в Евангелието. След като Йоан бива освободен и се връща в Ефес, пише Евангелието. И това е последната написана книга, Евангелието на Йоан. Явно Откровението връща назад спомените му, и ние имаме в Евангелието на Йоан 14-15 глава много съкровени думи, които Исус казва. Да се не смущава сърцето ви, Йоан 14:1-2. Вярвайте в Бога, вярвайте и в мен. В дома на отца ми има много жилища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, така че където съм аз, да бъдете и вие. Тук има интересен момент, изключително важен момент. Едновременно имаме една безкрайна вселена, Господ на човек по планета да дава, няма да се свършат планетите, но същевременно трябва и да се приготви за нас място. Ето и текста, Йоан 14:23. Ако ме люби някой, ще пази словото ми, и моят отец ще го възлюби, и ние ще дойдем при него. И забелязахте ли края как завършва? И ще направим жилище в него. Божията дейност се разпростира в два аспекта, в две направления. Нещо прави на небето за нас, но и нещо прави вътре в нас. И едното и другото са сведени под едно заглавие. Да ви приготвя място. Това е моята тема. Отивам да ви приготвя място. Как Господ е давал на своя народ, когато го извежда от Египет? Народ заквасен с идолопоклоннически практики, усвоил лоша култура. Как Господ е разкривал пред този народ е това изработване на място в Всемира за грешния човек. Ето как. В посланието до Галатяните, 4 глава, 4 до 5 стих, се казва: когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закон, за да изкупи онези, които бяха под закона, за да получим осиновлението. Първото нещо, което той се опитва да им каже, че в това дело ще се включи неговият син. И това дело е сравнимо с осиновяване. Най-големият проблем на родители, когато вземат дете, което не е тяхно, е след време, че то почне да се държи така, да наподобява черти в характера, които не са техни. И то е ясно защо родителите са други. И тогава започва разрива. Същото може да стане и с нас. Ние обичаме Христос, но има черти, които не са ангелски.
И в началото ще сме си мир, любов и тиха радост, но след това единия наляво, другия надясно. Както става и в семейства, които започват с много силен старт и след това се отчуждават и накрая се напускат. Позната картина. Затова темата за осиновяването е важна. Когато се наблюдават тези разлики, понякога това изтормозва живота в семейството. Ето вижте. Ще стана да отида при баща си и ще му кажа: тате, съгреших против небето и против теб. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците. Кой казва тези думи? Блудният син. Пропилял онова, което имал. Живял, каквото живял, сега накрая се връща. Но като се връща, с какво самочувствие се връща? Той казва: тате, приеми ме, ама не мога да бъда твой син. В пълния смисъл на тази дума. Що? Той е пропилял наследството. Бог обаче го приема за син. Но като го приема за син, това застрашава интереса на другия син. Защото имаш един имот, делиш го на половина, половината заминала. Сега той син какво ще наследи? Ами половинката от другата половина. И он я казва, брат му, е добре, аз нищо не правя, губя. Дори празник не ми правиш. Ето го проблема. Двама братя. Едно семейство. Един е поел по лош път и се върнал. Той не се чувства като пълноправен, но и другия не го приема като пълноправен. Това е проблем на бащата. В случая на Бог. Когато бях преподавател, минаваха конкурсните изпити, уж всичко беше свършило, почваме да обучаваме и тук идват някакви нови студенти. Очевидно влезли с връзки, без изпити. Ние ги наричахме парашутисти. И гледахме по особен начин на тях, другите също. Сега, ние искаме рая, но Господ иска да не бъдем парашутисти там. Из един път спуснати. По вторият начин. Но не можем и да го заслужим, защото сме пък грешни. Затова голяма част поема той и иска заедно с него да участваме. Как учи народа си? Ето как. Какво показвам тук? Светилището. Светилището е учебник на картинен език. Изключително лесен за разбиране дори за едно дете. И аз сега искам само в няколко изречения да извлека няколко важни изводи, които моля да запомнят. Ако, примерно, едно дете, един юношът, тая стара дума, тинейджър е модерно да казваме сега. Тинейджър е така се върти около скинята и наблюдава и пита по-будно момче, какво ще научи? Първото, което ще научи, е, че в двора се принасят жертви. Хората ходят разстроени. И след това излизат с някакъв мир. Затова целите служби, каквито се извършват в двора, пред светилището, се концентрират в една дума. Коя тя? Прощение. Първото, което грешникът трябва да получи, е разбирането, че му е простено. Но това не е достатъчно. Това не е достатъчно. След това започва дейност, която е вътре в светая. Прощението включва жертва. Жертвата, вече сега разбираме, е Исус Христос. Но самия той казва, по-добре аз да отида горе, да не остана при вас, защото имам работа. Та каква е работата? Да влезем със свещеника във второто отделение.
Тук той принася тамян. Тук свещениците ядат пред Бога хлябове. Грижат се светлината да не угасне. А като казвам светлината, един пример ще дам. Слушайте ме внимателно. Златото светилника очевидно представлява Божията слава. Самият Бог, Спасител. Пламъка, Святия Дух, който дава светлината. Исус казва, аз съм светлината на този свят. Добре. Маслото, пак го свързваме с Святия Дух. Но там има и фитил, защото светилника само с масло не свети. Фитил. Фитила обаче понякога, виждали сте свещ така, като я запалите и то като се изкриви фитила, та не ви свети изобщо. Какво правим тогава? А, там има щипч златни. И като фитила кривне наляво и надясно, свещеника прави. Кой е фитилчето, брате и сестри? Ние. И с Божии начини така малко понякога фитилчето получава послание, болки, страдания, за да не се криви наляво и надясно. За да свети. Защото той е там, за да свети. Всичко това, което свещениците и първосвещеника върши тук, можем да го подведем под едно заглавие, с една дума, която много често се употребява в Библията. Коя тя? Примирение. Да сме на ти с Бога, да го наричаме Татко наш. Но това, че сме примирени, не означава, че не си даваме сметка за нашите грешки, за борбите, които водим. Не сме с гордо вдигната глава. Следователно, ние сме в фазата на блудния син. Абе, да, обичаме, ама не сме равно ангели. Съгласни ли сте с това? Нямаме претенциите, че ако ще и втори живот да ни даде Господ, и трети живот, няма да стигнем онази святост, която има Вселената. Затова тук Господ ще помогне. А това ще стане в третата фаза. Ето вижте, тук първосвещеника застава до херовимите в Божията слава с тези камъни, където са написани имената на Божия народ, на племената. По този начин става съчетание на земното с небесното. Заличават се разликите. И вие това можете да го разберете, защото тук по медиите гърмят, трещят интеграция, нали, равнопоставеност, но вие, вашия етнос, добре знае, че между равните има и по-равни. Съгласни ли сте с това? И така, като погледнете в бъдещето, кой знае какви радикални промяни не можем да видим. Така ли е? Това е трудно да се преодолее дори и в самата църква. Съгласни ли сте с това? Борим се. Значи има граници, които много трудно се преодоляват. А когато става въпрос между небето и земята, специална служба разкрива, че Господ ще направи така да се съединят земните с небесните. И когато това стане, се нарича прославяне. Пълнотата на спасението включва три думи. Прощение, примирение и прославяне. Ние сме във фазата на примирението в момента. А Исус работи, за да ни въведе във фазата на прославянето преди второто пришествие. Йом Кипур. Това учат нашите уроци. И Господ се опитва от това да го представи в посланието до евреите 9 глава 24 стих. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, а образ на истинското, но в самите небеса. Да се яви вече пред Божието лице за нас. Вижте пък Колосяни 1 глава 20 стих какво казва. И чрез Него да примири всичко със себе си, и земните, и небесните, като въдвори мир чрез Него с кръвта, пролята на
неговият кръст. Апостол Павел, който много преживява тези неща, защото преди това е бил гонител и много добре знае как хората се плашат от него, въпреки че се е покаял, и 14 години чака, за да може църквата да го приеме. 14 години от Дамаск, от оная случка по пътя за Дамаск, до неговото реално влизане в апостолство минават 14 години. Причината каква е? Ами църквата не иска такъв човек да й проповядва. Това е причината. Тя се плаши. И той чака. Той много добре знае какво означава така да има стена. Затова той описва следното. Ефесяни 5 глава 26 и 27 стих. Христос възлюби църквата си и предаде себе си за нея, за да я освети, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка или друго нещо такова. В момента църквата, Божия народ, ако щете и Кюстендил Б, сме в годеническа връзка с Спасителя. И предстои да дойде сватбата, а сватбата е второто пришествие. Когато дойде сватбата, задачата на Христос е да ни представи така, сякаш няма бръчка. Ето това казва, без петно или бръчка. Как Господ ще го направи? За да разберем това, малко да се пренесем на места, които едва ли някой ще отидат да ги посети. И така, сега ще се опитам да дам една илюстрация. Започваме. Ако има звук, трябваше да чуе. Идеално. Може да го увеличите. Ние в момента сме в самолет и летим над Андите. Това е земя на крайности. Тук се намира най-дългата река, най-сухата пустиня, най-пълноводната река Амазонка и най-дългата планинска верига, над която летим – Андите. Това е Южна Америка. Те се простират над 8000 км по дължината на континента от тропиците до Антарктида. Оцеляването в Андите е сред най-големите предизвикателства в природата. Тук е враждебно място за живот. Сурови ветрове и студ, разреден въздух и много вулкани. Има обаче едно същество, което се рее над Андите. Вие го виждате като точка. Това е кондорът. Възпята птица, орел. Ето да го видим. Чудо на природата. Кондорите летят на много голяма височина. Между 3000 и 5000 метра. Някои казват, че са ги видели и на 8000. Въздуха е силно разреден. Те раждат своите малки, по-точно снасят яйца и оттам се излюпват малки на скалите, както орлите правят. Най-често кондорите живеят по двойки. Кондорът може да лети с часове. За него е съвсем нормално да лети на 5000 метра височина. Всичко това е накарало местните индианци да възпяват тази птица и да я почитат. Нека обаче сега малко да се приближим към живота на самата птица. А той започва от гнездото. Нека да го видим. Вижте къде се раждат малките. Ето тук. Само че има нещо, което тук на мен лично не ми харесва. Вижте, това малко е изпълнило цялата дупка. И си стои там.
и не ще да лети. Добре му е. Хранят го. Сега нито майката може да влезе там, нито бащата. А той е родено да лети. А не да бъде на височина в една дупка. И сега родителите почват да го подканват. Първото нещо, което се прави, е бащата да даде тон. Няма начин. Айде. Бащата се опитва, разпелва крире, майката кара детето да гледа. Бащата разкрива колко е хубаво да летиш. Детето гледа, но не лети. И примера не увлича. Бащата кръжи, кръжи, но няма кой да го последва. Тогава майката решава да вземе нещата в свои ръце. Тя просто го бута. Ето неговия първи опит. Криви. Лош баланс. Краката му висят. И при първа възможност каца. След което започва с вървеж да се прибира в гнездото. Но сега се намесва бащата. Не му позволява. То пак е принудено да лети. Пак го бутат. Най-после... Много се намали. Това е всъщност първият опит на Орлето, който се оказва начало на неговото летене. От този момент, направилото първият опит, то почва втори, трети. Към него, както забелязахте, се присъединяват и други орли, за да му помагат, за да се стигне до положението, когато те прелетяват огромни пространства. Ето тук ние се намираме, музиката пак изчезна, не знам що, намираме се на градовете на инките. То лети, минава през страшните плата на Южна Америка. Движи се над върховете на Андите. И стига чак до снежните покривки на Антарктида. В този полет то вижда падането на айсберг и откъсването на ледове. Наистина е истински спектакъл на природа. Тук понякога температурите с към минус 80 градуса могат да стигнат.
но водите са изключително богати на кислород. Ето го орлето, което не искаше да напуска гнездото. Отивам да ви приготвя място. Въпросът ми е, в гнездото ли сме или нашето място е небето? Господ иска да летим. Той не иска да ни даде някакво къща земя. Ние се раждаме по този начин. Но трябва да можем да летим. Полет на духа, да не се занимаваш с злободневности, да не срубуваш на навици. Без да взема учениците. Да седнеш и да учиш. Да не носиш двойки, тройки. Това е полет. Да се промениш. Същото важи и за възрастните. Да не се гневиш. Да си над проблемите на деня. Защото Господ, ако на тази птица е дал небето, на нас е дал нещо много повече. Сега искам да ви покажа. Откровение 14:6. И видях друг ангел, че летеше посред небето, който имаше вечното благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ, племе и език. И каза със силен глас, бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настана часът, когато Той ще съди, и поклонете се на Този, който е направил небето и земята, морето и водните извори. Това, което е записано тук, разкрива нещо изключително. Ето полет, някаква вест, която се носи. И ние сме носители на тази вест. Спомням си, това, което ви показвам, беше през 1977 година. На 5 септември, малко преди да току-що влязох в казармата, точно на 5 септември 1977 година, и тогава обявиха, че американците са изстреляли космическа сонда Voyager с идеята да посети всички планети, които ги наблюдаваме, но да видим те дали наистина са такива, каквито ние смятаме. Полета на Voyager, последван от още един Voyager, затова този се нарича едно, другият се нарича две, беше планиран така, че да се възползваме от една възможност, когато планетите обикалят, се нареждат на определени позиции и вече много лесно могат от Земята да бъдат изстреляни две сонди. Виждате как се изстрелват. Само, че това е дадено за секунди, а всъщност окончателно нещата бяха получени през 2013 година. 1977, а сега сме 2013 година. За да разберем мащабите на Вселената. Ама това е някакво малко късче от Вселената. И когато дойдоха първите сведения, когато имахме възможност да видим как изглеждаме от гледна точка на друг, който ни гледа от друго място, вижте какво се получи. Дойде великият ден, когато се стигна пределите на Слънчевата система. И когато това се случва, на 14 февруари 1990 година, когато това се случва, един астроном, който сега не е между живите, решава да препрограмира компютъра и да обърне сондата към Слънцето, за да види как изглежда този път от милиарди километри. И когато той обръща сондата, се очертава една линия. Не знам дали виждате сред тая линия една точка бяла. Тази бяла точка е нашата планета Земя, погледната от края на Слънчевата система. Тази бяла точка е нашият свят, в който живеем. И той обяви
по медиите. Погледнете още веднъж тази точка. Ето тук. Това е нашия дом. Всичко, което обичате, всичко, което познавате, всичко, за което някога сте слушали, всички някога съществуващи хора са изживели живота си на нея. Множество наши наслади и страдания, хиляди самоуверени религии, идеологии, икономически доктрини, всеки ловец и събирач, всеки герой и страхливец, всеки заседател и разрушител на цивилизации, всеки крал и селянин, всяка влюбена двойка, всяка майка и всеки баща, всяко надарено дете, изобретател, пътешественик, всеки преподавател, поетика, всеки лъжлив политик, всяка суперзвезда, всеки велик лидер, всеки светец и грешник в историята на нашия вид са живели тук, на прашинката, окачена на слънчевият лъч, прашинка, наречена Земя. След като напуснаха и двете станции Слънчевата система, сега в 2013 година едната се оправи през безбрежното пространство. Тя се движи с 180 000 км в час. Вероятно след 2-3 години няма да получаваме информация, защото ядреният процесор ще спре да предава. Но ние знаем, и сега внимавайте добре, това е тяло, което се движи, напуснало Слънчевата система и се движи с 100 000 мили, 100 000 или 180 км, 180 000 км в час. Първата среща, която ще направи с друго тяло при тази скорост, първата среща се очаква да бъде след 40 000 години. Да пътуваш с 180 000 км в час и да мина 40 000 години, за да срещнеш нещо. Това е Вселената, космоса. И когато имам предвид това, аз разбирам, че Господ не ни подарява каквото и да е. Той ни подарява безкрайността. Ето ви, бих казал, млечния път, който виждаме. Това е, което Господ иска да ни даде. Тук някъде се намира нашето Слънце. За да го обиколим, трябват около 80 000 години, само за да го обиколи. Бог иска не да ни държи в някакво гнездо, а ни дава Вселената. И ние сме родени за това. Стига да се учим да летим сега. Отивам да ви приготвя място. В него казва, Бог иска да съчетае земните с небесните. Ние водим тази борба с очакване. Това, което я не записал, и видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и морето го нямаше вече. Ние участваме в едно голямо дело. И делото е да се учим да летим. И така, Господ иска да ни приготвя място. Нашето място не е гнездото, а небето. Ако е така, то тогава ние сме част от хората, които ще влезат с него. Амин. Да благодарим на нашия Господ и след това на нашия брат. Сега ще слушаме две хорови песни.
се хабари лете во гесте ти годи, си клестили те гараве улешти, ти си тут бутбаро, штити шиповеца. Канамага багали те дав туте шиповеца, ратвала ресман, сарте кайди нав тут мочаво, морат на ошлан кяро ту. Скъпи приятели, очите на Господа са върху тези, които му се боят, за да ги избави. И ако днес с доверие застанем пред Него и му позволим да работи в живота ни, Христос няма да ни остави сами. Вярвайте, рече Той, и за тези, които вярват, всичко е възможно. Тази вечер ще се помолим, но помнете, за тези, които вярват, всичко е възможно. Ще поканя брат Румен, след това брат Цанко Митев и накрая аз. Небесни Татко, ето с благодарни сърца, издигайки нашите грешни гласове към Теб, да Ти благодарим за живота и за здравето. Небесни Отче, пред нас една нова седмица. Моля Те, подреди я Ти, както подова пред Тебе. Пази нашите семейства, нашите деца и нашите родители.
Моля те, мир Исусе, покажи милост към нас, за да може да вървиме както подобава пред Теб, за един ден да Ти видим лицето. Слава да Ти бъде! Амин! Татко наш, благодаря Ти, че можах да дойда въпреки трудностите. Благодаря и за молитвите, които бяха отправени тук, от тази църква, за моят баща. Моля Те да благословиш хората, които отделиха време за това, защото баща ми наистина е по-добре. Благодаря Ти и за тези уроци, които ни даваш чрез светилището, великото обещание, че ни приготвиш място. Нека това да отваря сърцето ни. И ако някои от нас се намират на високо място, но гнездо, дупка, моля Те, помогни им да разперят крила. Ти ни даваш небето. Нека да го преживяваме, чувстваме, да ни доставя наслада, подобно на тази птица, която владее върховете и небесата. Благодарим Ти за това и Те молим за Твоята мъдрост и мир. Амин. Господи наш в небето, моля Те да простреш ръката Си над нас. За всички, които стоим пред Теб, с молба да ни помагаш. Моля Те, Господи, не ни отминавай. Моля Те, прегърни ни силно, Господи, в обятията Си, за да бъдем спокойни, когато Сатана ни преследва. Моля Те за болните, Татко, да се намесиш в живота ни. Моля Те за отчаяните, за обърканите. Моля Те за хората, които са семейни. Татко мой, разрешавай проблемите ни, моля Те, не ни оставяй сами. Знаем, че ни виждаш от небето. Знаем, че можеш да ни помогнеш. Моля Те, прости грехът, някоя бариера между нас и Теб. Моля Те, Господи, изпрати Святият Си Дух и мощни ангели да ни избавят. И помогни ни, Господи, през новата седмица. Всичко, което ни притесняваше, да бъде разрешено от Теб. Господи, помогни вярата ни да бъде по-голяма. Моля Те, Господи, успокоявай сърцето ни. И когато се приберем у дома, моля Те, ела с нас, за да сме спокойни. Поверяваме всичко в ръцете Ти, Господи Исусе. Чуй грешният ми глас чрез Исус. Амин. Скъпи приятели, помнете, че заставайки при Исус, стоейки пред Неговите нозе, ние можем да получим благодата, която Той ни е обещал. Всички проблеми и безисходица, в които сме изпаднали, Господ ще ни даде избавление. Само вярвай, доверете Му се, нека в тиха молитва да споделим всичко на Исус.